Злати, и сега играем Left 4 Dead. Кажи хай. Хай. Сега, Отбера. чай сега. Искам, тук втори пистолет няма, добре? Ай, да тръгваме. Атака. А кулите в атака. Сега на къде сме? Насам? Така, Ти минава ли си целия къмпинг? почти. Имаш ли да пасинг? Това са нещо като DLC мапа. Не. Защото аз ги имам, въпреки че имам само Left 4 Dead 1, не 1 на 2. От сега нататък може да ги правим мултиплеер епизодите и може и синглплеер, като съм загубеняк и никой не иска да играе с мене. Вау. Сам се тролваш. Не, смисъл, като никой не иска да играе с мене, това искам да кажа. Уау, за теб ли? Ой, бумъра! Вау, како. Ти го убива в лицето ми, бе. Аз тръгнах да го бутам. Какво става? Нищо не виждам, всичко е зелено, целият ник. Аз не виждам, аз даже като бих бумъра нищо не виждах. Чай сега нищо не виждам. Виждам, че фанаха Рушио, но на кой му показа тая? За какво трябваше да си избера шотган? Помниш ли? Помниш ли един път, човек, като играхме и човек, значи, мен ме фаща смолкър и ти слизаш долу и тръгваш да бягаш към мене да ме спасеш и си на малко кръв и тъпата Рошел тръгна да те хелва. Ай, сега на къде сме? Сме като мухи без глави. Аз забравих всичко, е. Аз съм минавал кракнатата. Само. Преди да се я купиш. Да. Те, кой има тук? Ало? Бумър Байл и амо. За теб! Бе, това ми изкара ангелите. Това Twitch ли е? Не е Twitch. Какъв Twitch е? Стори ми се, че това е Twitch е там. А какъв Twitch пълно въжи? В тази игра няма Twitch, бе. Да, бе, Witch, извиняй. Хънтър! Ой, къде си? Пази се! Нищо не виждам. Бам, бам. Спитър! Скули, къде бе? А там? Виждаш ли го? Да. Да. Я. Тослив човек, бахте с... Къде бе? За тебе! Ох, мале. Покажи Заслепи ме още повече. Стрелям навсякъде. Бързо, назаде. Отстъпление. Ао, не, мен всички ме стрелят. Никой не те стреля. Да. Ай. Така, сега тук май ще ждема един снайпер. Къде бе? Както си знае. Тук, виж. О, къде ходите ви, бе? Добре, тогава ще съм снайперист. Тан. Ай, дай, ще ме прикривам. Аз стрелям с пистолета си. О, шит, пята. Къде си бе? Горе съм. Чай, че мене... много... Виж ли как им пръскам кофите? Аз намерих такова, дефибрилатор. Чакай. Виж ли го това зомби там? Къде бе? Споко, аз ми вече му... Чай сега. Там ще има едно зомби. Те тъпи ботове оцелиха една кола. Добре, че нямаше аларма, човек. Сега на къде сме? Просто върви натам, аз ще прикривам малко тук. Бумър! Скри се зад автобуса. За тебе! Чай, аз може да го елиминирам отдалече, ама. Ох! Аз съм тук е. Тук има пайп бомб, yes! Това бумър ли? Не, това е саксия. Идвам по... Намерих такова адреналин. Само да попитам, как мога помислиш саксията за бумъра? Отдалече приличаше на корем. Така. Чай сега на къде? Чай, не беше тук, значи беше... Чувам Хънтър. И аз ето го. Спасих те. Thanks, man. Няма нищо. Ай, не само сме явно. Ето е саксията, да ти помисли за бумър. Защо? Чакай, тук има оръжие. Има адреналин тук. Аз взема едно друго оръжие. Онова да изстреля, аз съм с помпа. Не ми трябва адреналина. Трябва ми пародията на Star Wars. Тя ще ми даде адреналин. Сме хубавена тук сме. Так. Чай малко, никой не ми взима хилки. Ох, нещо ма би... За тебе е маняк. Айде, аз го подгорих това.
О, в някакъв тъпия ник уби сплитър тук, човек. Много голям мозък е ник. Да спие ли адреналин сега? Не. Не. Тук сме, нали? Аз ще стрелям с пистолета си сега. Само за Оказвам. танкове ще го ползвам това. Аз си виках да просто Чарджър! Идвам. Той човек чарджна по стълбите, бахи пак. Ма не, виж, е така. Ето го! Пази се! Снайпер! С снайпера отблизко. Но аз не. Ако ще ме виждал в БФ, аз съм най-добрия снайпер. Знаеш колко съм добър. Значи, сега на къде сме? Казват ми снайпер легендарен. Елит снайпер. Снайпер елит, извиняй. Да, помниш ли на Тая кола да жалка ще пусне аларма. Нека да тестваме. Не, Кола без аларма. Не ги е срам. това е Ай. тъп. Много сме не. Сега трябва да сме в джунглата. Къде? Видях хъндра. Спокойно. Той хънтър го попалих, човек. Към Опа. Към джунглата. Танк! Танк. Почвам го. Так. Жоки, шит удари ме. Знаеш Аз къде почвам ще танка. Аз почвам танка. Пален Шит, го. той ме стреля. Не ме стреля, ми той ме гони мене. Да, О, да. я свалих го. Помощ, аз взимах. Споко. Виж как се бъгна, човек. Аз си бия адреналина. Така. Сега сме надолу. Шотганка. Ноп. Взимай ако искаш молотова. Взимам и без това нямам нищо. Шампай бомб. Честен. Не надолу. Не надолу сега. Сега тук го помня. Тук трябва да си паркоур. Има пайп бомб. What? Рушила фанаха. Нищо. Това е негър. Това е негър. Какво? Чарджер го фана ник, човек. Я Ала, не го бъре. застеги да умра, да. Кой ти пука? Абе, аз ще за кила, бе. Че са буга. Атака! Let the force be with Гледай you. сега как се прави, гледаш ли? Мята е. Йо! What the fuck? Виж сега, гледаш ли го това там? Въй, някой ми даде пилс. Добре пия. Някой зомби повръща. Аз много ги хейтвам тия зомбита, дето повръщат, честно ти кажа. Някакви много гнусни. Боб, за кой не си имаш някакви хорор геймс? В смисъл? Няма да речем някакви хорор такива. С някакъв фейскам. Да. Няма да стане тази работа. Що? Освен ако лайв стримвам, си сложа маската. Ай, Може? О, чай, къде? Ти ги убиха. Атака! аз мисля, че задействаха алармата тези ботове. Стой са. Не е важно. Въй, пази се. Чувам, О, сега къде беше? Чакай, сега сещам се, май беше на та се обрат. фана. Май беше на обрат. Не, ето тук беше нагоре по холма. Ще разчистя холма. Че Трак. малко, че трябва и хилпна за какво да я правя. Йоп, няма ще чистя пътя. Разчистях. Че я Дай. дигна. Взем малко тимворк и така. Хелпа е там, аз Айде, разчиствам. готова си. Напред. Идвам. Let the force be with you. Нека силата бъде с теб. Убих бумар. Видях, изписа в чата. Fuck those bitches. О, не, Бобе, акула, човек. Знаеш ли какво ми каза? И Не какво дей. ми идва? Добре, добре. Не дай като снем вътре да... Чарджър! Къде е? Пази се! Това букук. Изобщо не си вижда. Хънтър! What? Добре. Ето е. Сейв рума. Ай, Чай влизайте. са, Бобе. Давай, Чай. давай. Ето Коя беше колата? Ето ме аз. Бягай! Вътре! Въй, затвори. Това беше
беше много яко. Добре, това беше от нас. Надявам се да ви е харесал клипа. Лайквайте, сабскрайбвайте, коментирайте, ако имате желание и чао.